Здравейте от Доминиканската република. Включвам се с няколко полезни съвета за ентусиасти, които искат да си направят едно море през зимата. Това е една от най-подходящите дестинации за света. Както виждате, Карибския плаж е точно такъв, какъвто си го представяте, с прословутите наклонени палми, с всичките изкушения за туристи. Има доста приятна сянка под дръвчетата. Пълно е с вежливи, любезни, усмихнати хора от местните, които се грижат да не изтрезняваш, да не отслабваш. Много са дружелюбни, много обичат бачата и маренге да танцуват и да пият ром с кола. Както може да се предположи, доминиканския ром и доминиканските пури са любимия сувенир за туристите, дето си го отнасят вкъщи. Включвам се само с няколко полезни съвета за пътешественици, както казах. Най-лесният начин да се доберете до тук е с полет през Мадрид. Логично, тъй като Доминикана е бивша испанска колония. Близо 2 часа и половина, 3 е полета до Мадрид, оттам още 9 часа е полета до Пунта Кана. Пунта Кана е така, може би, най-разработената дестинация в Доминиканската република. Столицата се казва Санто Доминго, нали, да не се бърка едното с другото. Климата е много хубав, дори за такива невлаголюбиви и нетополюбиви животни като мен. Аз примерно откачам жегите, но тук си е 27-8 градуса и моренцето е топло, подухва освежаващ бриз и не е влажен въздуха. Той се е влажен, ама не като примерно Тайланд, където е ужасяваща влагата, така че е по-добре и се издържа, не само че се издържа, ами направо се живее. Много така съществена препоръка е да не се пие водата, никъде не става за пиене и дори да не си мие човек зъбите с нея. Друго нещо, от към престъпност, тук няма картели, банди, такива неща, доста е спокойно. Все пак човек трябва да проявява, нали, стандартната предпазливост, да не се оставя нещата на публично място, примерно се оставиш телефона на масата в ресторанта и да отидеш в тоалетната, да не стърчат бижута, пари така от джоба. Стандартните мерки за сигурност, които си ги взимате и в България, като ходите на почивка, и тук ще ви свършат работа. Както казах, местните са изключително френдли, изключително добронамерени. Още един полезен съвет е да си носите доларчета по 1, по 2, по 5. Това са много добри бакшиши тук заради ниския жизнен стандарт. Изключително повишават качеството на обслужването. Дестинацията е добре разработена от българските турагенции, вече става все по-достъпна от година на година. Има, дето се вика, за всеки вкус и за всеки джоб, така че ровете в интернет и ще намерите оферти. Препоръчвам ви да ползвате ранни записвания, т.е. ако ще идвате другия януари на море, това лято си направете резервациите. Друго нещо, вървят както американския долар, така и песото, местната валута, така и еврото, така и швейцарския франк, но можете да се досетите, че най-изгодно ще ви бъде да си пазарувате в песо, но и долара се приема навсякъде. Когато се цените в долари, обаче има вероятност да се с една идея по-завишени. За мен до тук това, което разбрах, е, че най-доброто приложение на доларчето е да си го ползвате за бакшиши на дребни банкноти. Ако ще купувате ромове, пури и такива неща, обменете си песо. За водата казахме, че не става за пиене. Рома е възможно най-добрият ром. Аз не съм любител, но си се черпя с удоволствие, защото наистина доминиканския ром е превъзходен. Дори на мен ми харесва, т.е. вероятността да ви допадне много голяма. Климата е прекрасен. Отровни животни в туристическите райони няма как да срещнете. Има интересни животинки, чапли, пеликани. Има така зоопарк с маймунки. Утре ще ходим да гледаме размножителния сезон на китовете.
Предлагат се всякакви допълнителни екскурзии, ако на човек му е скучно в хотела и не му се стои. Доста е приятно. И мисля, че с това изчерпахме основните неща, които трябва да знаете. Ако имате някакви въпроси, ми ги напишете в коментари. И много поздрави от Пунта Кана.